Гинеколозите искат да помогнат на жените да се запознаят с съвременните методи на контрацепция, за да не се стига до аборти. Все пак да са предупредени за всички рискове, защото ако някога в миналото ние се страхувахме от това да не забременее момичето по време на първия полуфакт, сега вече имаме куп други опасности, които се казват различни венерически заболявания, спин и куп неща, които е хубаво да бъде предупредена и да се очакват, за да може да бъде предпазен не само тя и нейния партньор. Демографската криза се дължи и на абортите, които впоследствие водят до репродуктивни проблеми, обясни гинекологът. Всяка година се раждат все по-малко българчета и това се дължи на първо място на здравните проблеми, защото около 250 000 български семейства имат невъзможността, т.е. не могат да имат деца поради здравословни проблеми, най-често аборти, различни възпалителни заболявания. Тъжна статистика сочи, че само 20% от бременностите у нас са планирани, за разлика от държавите от Евросъюза, където този процент достига 60 или 70. Освен това, за последните 30 години абортите в България са повече от ражданията. Според доктор Канейски, недоброто познаване на съвременната контрацепция кара жените да се страхуват и да не използват методите против забременяване. Мисията на Световния ден на контрацепцията е да допринесе за свят, в който всяка една бременност да бъде желана.